Айде. Свети Георги, 6 май 2015 година на посещение на изгорялата черква Свети Георги, село Люлково. Останките от нея по време на турското робство е запалена. Едно овчарче успява да вземе иконата на Свети Никола и бегом в село Люлково. И сега там се съхранява тази икона на Свети Георги срещу началото, където се продават свещите. В ляво е тя. И както до всеки храм, по един бял бор, който от енергията се изкривява. Така е при Света Богородица. Това е точно под хаджиица. Както е заслона на лоджиите. Отгоре. Това е Свети Георги. Днеска ще запалим по една свещичка. Ето ги къде са старите основи. А най-стария параклис се горе на връх Свети Георги, под Модър. И за там има направено филмче. Ето ги старите основи на черквата. Ето ги тук. Това е точно пейзажа. Отсреща са персенците, които имат още сняг. Ето го. Това е малкият персенк и големия там в дъното. Пангейни се е вижда отсам. Това са комините. Комините и там е кабата. Кабата се виждат и постройките. Ето хижа кабата. Помните пери тази ръка като на някой. Това е кабата там. А над нея е връх Цириковата черква е там. Малко да го върнем тук. Ето това е върха над кабата. Горе има черква, Цирикова черква. Там са ги фърляли, като са ги потурчвали. Който ни приеми вярата, изчезва. Да се върнем към нашата черква тук. Това е Свети Георги. Изток-запад е разположена, както всеки православен храм. Ето вътре са поникнали бъзово дърво. Ето това са останките на черквичката. На кой камък ще запалиш една свещичката тук? На завет трябва да е. Тук виж. Ултара трябва да е насам. Ултара трябва да е отсам. Това е отвътре, но то е по-турско. Са ги маскирали малко. Ето това. Виж да е завет там. И пак са се запазили тези зидове. Ето го зида къде е. И там някъде на камък, его камъка къде е. Това е. Стария параклис се гори на върха. После е пренесен тук и турците го запалват. Така пише Ангел Личко в книгата. И на овчарче бегом с иконата на Свети Никола. На лявата колона сега е в черквата Свети Архангел в Люлково. Баба Дан, където продава. Нямаме друга свещичка, но важен е огъня. Оп, падна. Къде? Еми го долу под камъка. Отпред бръкни. Трябваше да капнеш малко, да я закрепиш там. Восък се капи, тогава се закрепват. Душата, като е с другото измерение, вижда пламъчето. Най-важно е пламъчето. Другото. И затова се палят свещички, кандилца. Такава свещичка намерихме, друга нямаме тук. Но важно е огънчето. Свети Георги да види пламъчето. Ето го. Айде. Конника. Още от тракийско време е този празник на конника. Крали Марко. Айде. Са прикръстени за здраве. Хубав слънчев ден. И отсреща, къде се вижда връх Преспа.
Преспа къде е? Ей, Преспа се виждал тук. Това е топлина. На Гергьол не сме по къси ръкави. И персенците. А отсаме пентаграма извора. С стария пентаграм. Тук зад борчетата. И от тук нагоре на 50-60 метра е хаджиеца, заслона на луджиите. И бора. Така се намери и храма. По кривия бор ние са прекръстани от дясно наляво. Православните християни. Душата слиза отгоре. Отгоре идва в тялото, слиза надолу. Дясно аз ще бъда вляво. А католиците, като се кръстат от ляво надясно, няма сила. Това е аза на българите от едно време още. Дясно-ляво се направи, завихря се енергията. Даже преди Христос са го ползвали като лечение кръстенето. За да завихрят енергията в тялото, невидимата енергия. Си. Католиците го направили от ляво надясно, но няма ефект. Пламъчето посветено на Свети Георги. Двама представители на село Люлково. Братя Неофитови Даймянови. От Даймяновия род. Така. Това е. Направим люлковци са причастни към днешния празник. Имаше идея да се отиде на Свети Георги Брязовския горе на Старо село, но там ще ходят други хора. И да почетем нашия храм. Тук, който има Мераклия, може да го възстанови. Който получи видение, както се възстанови Свети Атанас, Света Богородица, а язмото под нея, това е Свети Георги. Пак се е запазило. Дано да е доволен. А там корито има? Кой има? Корито? Може да има вода, да. Дървено корито? Да, тук има изворче. Това път не сме отишли да го видим. Това е трива, да. Еми, що ме... тогава беше, да, висока тривата. Е, тук има изворче. Еми, да. Еми, тук до черквата. Как си стоят и гредите, където е зидан зида. Да, калвача тропата. Кой е на работа, природата се събужда. Да, ето го изворчето тук до черквата. Някъде имало много старо дървено корито, което е останало като антика тук. Ето го изворчето. Тук вътре в шипката. То от тук извира отгоре. От шипката и от тук се стича. И това е коритото. Ето го. Старо дървено корито. И тук му е край. Колко, виж каква тиня, това, колко години, това са много години тук. Това Магданос ли? Не. Не, това е Магданос. Цялата натрива е прилича на Магданос. Това като Джорджан прилича диво. Ето ти Коприва. Коприва има, да, тук ще наберем си. Ето ти казах, тук, ето ги къде е Коприва. Турбите взели ги? Айде. Това е чурчето. Чурчето. И черквачката. Ето. Бора е над нея. И хаджиеца отгоре тук.